Как читаю, зашли на Pride in Unboxing на Pen Battle Pet Hill. Кассовые билечки. Фактури. Моето красотите. Чисто нови, запечатани. Тук се виждат данните на макарата. 5 плюс 1 лагера, хащи 100 карбон драк, полметър бади, CNC Gear Technology. Има линия на шпулата за колко вълкно ви остава. Макарите са малко тежки, 534 грама, горе-долу колкото стария Penswammer 460. Туф. Сега ще ги отворим и ще видим какво има вътре. Ето и опаковката. Вътре с тези картончета да не се блъска и да се нарани. Тук също има отстрани. Това е макаричката. Вътре има от тия докуци, които се слагат отдолу да си настроите вълкното как да се навива по-точно. И нишка с описание, всичките налични черкалъци вътре. Сега обаче с една ръка, не знам как ще стане тази работа. Сега ще видим. Ето е макаричката. Много готина и приятна на пипане. Дръжката страхотна. Това тук е гумено. Мислех, че ще е пластмасово, обаче се оказа гумено. Тук също има гума. Страхотен звук. Това тук отпред е пластмасово. За тия пари по-готина макара надали ще мога да се дали ще може да се купи. Дизайна е готин, шпулата ма кефи, че сега ще чуете аванса. Аванса звънти страхотно. И най-вече, че дръжката е по-дебела. Супер макаричка от Pen.